На 16 юни трима от най-уважаваните български музиканти и преподаватели маестро Найден Тодоров, Людмил Ангелов и Марио Хосен заедно с Националния оркестър ще представят концерт по случай 30 годишнината на Нов български университет. Подарете си музикална вечер с знакови творби от Гершвин, Владигеров и Георги Арнаудов. Билети на Касата на зала България и в Ивенти.